Тук е. По-близко ли? По-близко ли? Лошо е тия. 40 и колко километра е до язовира от тази страна. И само до Брезово е. Връща. 46 км е точно. Връщане с повръщане. Обаче биричката му върви. 46 км. Колко? 46. Умери устата е много трудна работа. Това уиски не е бира. Ще бира. Изплюй го, бе. Изплюй го. Измамник. Измамник. Нищо ми няма, бе. То сокчето е с ракия. Ей, маймунек. Аз не съм виновен пак, бе. За кому налява? За кого налява бира на бутилка, бе? Спи го сега в коленото шере. То Дейвид как го нарочно го налява? Ей, папуник. Викам, дай бирата бутилка, бе. Ти затова ли, бе, ливак? Ще се олееш в колата, бе. Спи го сега в коленото. Нищо ми няма. Това ще направиш сега да го изпиш на един път. Не, бе, не, гледай. Оле, сега. Аз само, така, само ти събирам ти моменти. Записвай само. Бабо, ще се бази като Да. На кой момент ти събираме? Тя по знаеш каква беше тази дет ми наля това? И една селска путка от всякъде насрана и то, как и метани и прави. Вика, айде ми да леем, вика, ама 200 грама му сложи. Тя първо искаше да ми слага едно друго, викам, няма бе, бляк рам бе. Да. Няма колечка, затова е така. Тя всичко има. Колата губи гласа от колата. Магазина му дай на кола. Няма ключови вече. Ти по кой скажи? Издадахме. Я мъкни малко. То, затворя ли? Или има стокове, при Какво има нищо няма. Ти ко по-вратиш на обратно, бе? Ко въртиш на обратно? То номер го знаем. Или фащаш, или не фащаш. Кой му ти ли му се обождава? Не мой намери телефона. Бърка е в тази